Уважаеми колеги, сега е последният шанс да коригирате една несправедливост. С този текст наистина се дава възможност да се изпълни това, което вие приехте в началото на Изборния кодекс, а именно всеки български гражданин да може да изпълни гражданския си дълг да гласува на местни избори. Нали искате и говорите за това, че гражданите освен права имат и задължения и че освен правата трябва да се съблюдават и задълженията, особено когато представляват граждански дълг. Вие гласувахте, че е граждански дълг на всеки гражданин да гласува. Ами тогава дайте възможност на всеки български гражданин да изпълни този граждански дълг и да гласува на местни избори, след като има постоянен или настоящ адрес в дадената община. Щом има постоянен адрес в дадената община, значи той има трайна връзка с тази община. Той има там имот, има семейство, има роднини, има приятели, има интереси професионални, лични, семейни и така нататък. Той е свързан с тази община. Независимо от това, че може да не живее в момента там, може да се върне някога, когато се пенсионира, например. Така че дайте му възможност да изпълни гражданския си дълг и да гласува на местните избори в съответната община. Не го лишавайте чрез ограничителния критерий, който сте предвидели, да има задължително и постоянен, и настоящ адрес. Не го лишавайте де-факто от правото му да гласува където и да е. Защото уседналостта такава, каквато съществува и в други европейски държави, указва наистина къде, към коя община трайно е привързан, е свързан съответния гражданин, за да му окаже, че именно и само там той има право да гласува. Но все някъде той трябва да може да гласува. Така както са редактирани тези текстове в този параграф, стотици хиляди български граждани са лишени дефинитивно от възможността да изпълнят гражданския си дълг, да гласуват някъде в страната. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин Казак. Има ли реплики?